Защо така? Мале. Не работи с мене! Ужас. Мале, така ще се измокриш целия. Алик, не, ще стане целия в сняг. Ужас. Ще се омокриш много. Не така ще щупиш това. Ще се омокриш много. Стига. Стига. Айде, ставай. Стига. Нищо ми няма. Защо? Стига така. Стига. Спирам. Не спирай, бе. Стига така ще се такожа, Алекс. Ще се умокриш и ще се разболеш. Чули? Айде, стига. Спирам го. Спирам. Айде, стига. Айде, край. Стига.